първо място Константин Георгиев. Категория до 75 кг. На първо място Гаро Гаврилов. На второ място Ангел Димитров. Внимавай, пак се откриваш отляво. Ако съм ти противник, ще те сваля още в първия рунд. Скровен! Пази се тогава. Време! Вече съм го изучил като теб. Този път няма да съм втори. Не е във форма. Няма да го пуснат. Смекай си. Не, лично с него искам да играя. По-добър съм. Абе, ти от мен си по-добър, ти отгаряш. От теб не съм по-добър, еми. Понеже ти знам слабото място и трябва да имаш прилично държание. Слушай, ако влезем и двамата в националния, мадамите ще говорят с нас само с евреи. Няма ако. Ще го сваля още в първия рунд. А твоето си е сигурно. Една боза. Кола. Ще продължавам да... Чакай, бе, маце. Ще ти изпея една пестичка. Това не е училище, а лудница. Тогава германец се обърна. И той го удари отзад. Така и аз мога. Да не забравиш първо да си свалиш цайсите. Домашното по тригонометрия. Ези, молим. Кажи им на тия шахматисти, законен ли беше с нощи нокаут или не? Законен.
Роби, домашното на Ангел. Да, роби. Експлоататори. Чакайте, бе, рожбички. Лей си. Ела тук. Качичката, вземи гарда. Си смоква. Ай ти, бе. Само няма се бъхте. Ангеле, кажи бе, братче, законно ли беше? Абе, разкарай се, бе. Стани! Айде! Ставай, бе! Добър ден, ученици. Добър ден, другарю Ананиев. Седнете. Добър ден, Коце. Добър ден, другарю Ананиев. Коце, на дъската. Системен подемен кран АБЦ издига товар с тегло 300 кг. Да се определи силата на теглянето по АБ и натиска по БЦ. Ако АБ е равно на 2,7 метра, БЦ е равно на 3,6 метра и АЦ е равно на 1,8 метра. Заповядай. Патагонски език, а? Защо? Де да видим. Бележника. Чу-чу. Дявол. Шампиони, какво става с вас, бе? С тая двойка чал на републиканска.
Лекове! Ти ли си? Кой те е гонил? Кого мен? Ами, аз винаги така си... Ходиш. Не. Това е вода. Голямо наводнение. Също като Магда. Вашата приятелка. Ами, приятелка, лепка. Хайде, поне не си криви душата. Не е лоша, ама... Красива, но глупава. Да. Значи, готина? Ами... Светла, аз искам да... Ако искаш да пием кафе, заповядай. Има и уиски, но ти си боксер. Какво да те правя? Сега, ако пинем и уиски, ще стане съвсем като на кино. И как и на кино? Добре, че не сме на кино. Защо? Защото и двете не вървят с бокса. Бате Коки е най-големия бог, бе. Който си иска само с една ръка, ще го бие. А Касиус Клей? Той е професионалист. А какво е това професионалист? Американец. О, Бате Коки! Бате Коки, кажи му да ми даде малко чантата. Ето, вземи ти. И той ли е бог? Само Бате Коки е бог.
Чакай да е. Поснимай. Тук имаме една лента с 100 целувки. Учебно помагало за младото поколение. Целувката, уважаеми, не става по учебник. А ти от опит ли го знаеш или от дебелите книги? Тайна. Мен Зарка не ме обича, а пък непрекъснато ме целува. Кога бе? То от кандидат студентски трепети наистина няма кога. Курс по история, курс по биология, курс по литература, курс по... Химия. И кръжок по химия. Каси! Дай напред малко шоу. Ангел и Коки, дестинари. Опе. Миналото лято на къмпинга край морето. Две чужденки си паднаха по... Две ни обявиха за нечиста сила, останалите напълниха палатката ни с бутилки и консерви, които ние... Това е монтаж. В киното всичко може. И в живота всичко може. Стига да имаш смелост. Ето. Добре, че не им пуснах нещо по-така. Добър вечер. Как е? Ами, прожектираме. Здрасти. Здрасти. Запознайте се. Зарка. Приятен е. И Светла. Добър вечер. Почитателки на киното, театъра и другаря Георги Калоянчев. Какво ще те гледаме наскоро? Един филм за вашето поколение. Актрисите са на лице. Главната роля ще получи момичето, което откаже Коки от бокса. Ще карате без главна роля. Абе, чичо Георги, ти си актьор, човек. По-така. Трябва да ни разбираш. Бокса също е изкуство. Насилието няма нищо общо с изкуството. Човек се отличава от животните по тая част. А вие го обработите с юмруци точно там. Лошото изкуство прави същото с не по-малък успех. Какво искаш да кажеш с това? Ами това, което съм казвал и друг път. Да играеш само хубави роли. Като имаме предвид, че републиканските шампиони ще образуват юношески национален отбор, трябва да направим така, че златните медали да бъдат взети наистина от най-добрите. Аз имам едно предложение по този въпрос. Моят Гаро, когато всички познавате и който безспорно е най-добрият в категорията до 75 кг, още не се е оправил съвсем. Изкара тежко боледуване. Неговият най-опасен съперник Ангел Димитров. Но знае, че той е силобоксьор. Тупанжия. И не е за националния. Ето защо не би трябвало да ги изправим един срещу друг. Аз съм против предварителна комбинация. И после, какво значи безспорно най-добрият в категорията? Ако е така, защо не е първенството? Направо да определим кой на кое място да бъде. Гаро е наша обща надежда и трябва да го пазим. В крайна сметка има интереси, които стоят над личните и над отборните. Аз мисля, че Димо Томов трябва да свали Ангел в по-ниска категория. Така или иначе отборното първенство му е сигурно. В тая категория той има един безспорен – Коки. Пък и Ангел може да му донесе сребърен медал. Нали? Така де? Любовта е най-благородното чувство.
То прави хората красиви и им дава импулси за обществено полезна дейност. То носи щастие. То е чувството, което... Което на тебе не ти е много ясно. Аз не осъждам Светла Николова и Константин Георгиев. Но аз поставям въпроса, възможно ли е след такова сериозно нарушение на дисциплината, тя да остане повече секретар на дружественото бюро? Можете да ме наказвате, но никой няма право да се рови в чувствата ми. Най-малко ти. Още от 8-ми клас плачеш за това секретарство. Подарявам ти го. Другари! Аз не виждам кой може да замести Светла. Правилно. Само Димитрина не е подсказвала, ама тя не става за комсомолски секретар. Много е грозна. Злотна. Ти пък си красив, ама глупав. Обръсни си мустачките, бе! Маймуня. Тая рожба плаче вече за един голям номер. Цайс, измисли нещо, бе. Оставете я на мене. Аз... Ти си нейната тайна гранде аморе. О, любовта като импулс за обществено полезна дейност. Да се допитаме до боговете, чада. Винаги ези. Диди! Диди! Диди. Аз нарочно. Да ги заблудя. Знам за твоите чувства. Аз също. Губиш форма! Любене! Нервен си! Иди на чувала! Разкарай се, зъмба! Справи се с Магда. Разправила, че си страхливец и левак. Общо взето е познала. Ако не можеш сам, обади се. Кажи и след тренировката при колодрума. И не забравяй, жените обичат да ги лъжеш. Коки! Защо ме мразиш? Еми всички други умират за тебе. Те не ме интересуват. Само аз ли? Може би. Боби? Той е минала история. Аз... героично настояще.
Няма ли да ме целунеш? Не. Но ме обичаш, нали? Не. Лъжеш. Тогава защо ме целуна? Ти ме целуна. Лиглю. Като всички. На вашето внимание! Мадам Димитрина от модна къща Валентина. Ама тя вече мадам ли? Охо, от вчера. Винаги ези. Екземпляр, пардон, експонат номер 1, Диди. Диди, така ми харесваш. От вчера. Бомба. От колко леве? Ей, кога ги пусна? Другари, моля. Както каза другаря Бойджиев, има интереси, които стоят над личните и над отборните. Това и наложи комбинацията с Ангел. Тая комбинация е подло спрямо Ангел. Всичко е предвидено като в професионалния бокс. Само дето не са предвидели, че някой може и да напусне първенството. Отказвай се, докато е ден. Ангел ще се търкали. Подавам си оставката. Оставка мога да подавам аз, моето момче. Ти можеш да си подадеш достоинството и да се измъкнеш. Никой не ми е погаждал такъв красив номер. Боксьори много. Аз имам само един приятел. Имай си го, кой ти пречи. Вие му пречите да стане шампион. Първо, прогнозите в спорта не са сигурно нещо. Второ, ти нямаш вина. Освен ако се страхуваш от отличната му форма. Дами и господа, добре дошли в нашето заведение. За вас ще свирят световно известните пианисти Сър Цайс и Лейди Светла.
Много обичам да ми свирят и да ми сервират готини мадами. Днес те на теб на шега, утре ти на тях наистина. Всеки се простира според баща си. Баща не се избира, но бъдеще да. Твоята философия е за утешение на мързеливите неудачници. Винаги ези! Къде ти е Димитрина, бе? Облича се. Абе, какво ще се облича? Време е вече да се съблича. На това пък само това му е в главата. Ако толкова не си виждал гола мадама, ела оттатък да ти покажа. Пу, аз не съм виждал. Ти пък с тия цаи съвсем нищо няма да видиш. Константин Георгиев и Ангел Димитров са спечелили първите си срещи. Ура! Ура! Браво на нашите! Ами ако и двамата стигнат до финала? Коки не е във форма и Ангел може да го свали. А ако не се бият, съдията ще ги изгони. Ангел няма да изпусне шанс. Ти си ме мил, ама аз съм си по-мил. Вярвам, че ще напреднеш и без люден баща. Моето напредване си е моя работа. Ти гледай математическата олимпиада. Признава се за приемен изпит. Любо, ти би ли свалил най-добрия си приятел така? Нечестно. Хващам се на вас, че шампион ще стане Коки. Не е във форма, но е глътнал допинг. Какъв допинг бе, Рожбе? У нас такива работи. Допинг дамур. Ангел ще го съдаре. Заведи го на фотограф, че след мача... За сведение, допингът на Коки е от Б клас. Има къса коса и започва с буквата М. Гаден номер. Честна дума. Магда ми каза. Завел е на колодрума, целували се, не знам си какво правили, а после той се заклял във вечна любов. Ало, Светле! Момент! Ало? Светла? Ало? Ей! От Диди комсомолско поръчение само златни медали. Външните лица да напуснат. Успех! Време! Продължавайте без мен. Ще ме замества Коки. Другари от треньора.
Кои ще играят на ринга? Ангеле, ще играеш ли с Тамай? Както каже другарят треньор. Иска да ти види слабите места, бе, Бъмба. Какво ти стана? Хронометър е свободен. Ей, слон! Хронометър е свободен. Стоп. Тридесет грама. До 500 имаш още време, Бъмба. Физкулт. Кой ти даде мотора, бе? Нация техническа. Я? Мадамите почнаха да скучаят, чак и викам си да заместа нашите видни спортисти и да им поразсея малко любимите. Аха. Зайс! Ти ми си издигаш в очите, бе. Чакай. И къде ги водиш, мене? Зовира, до Панчарево. Копитото? Щастливеца. Стига, бе! Пампорово? Айде. Милост, ще си кажа. Ангеле, искам само на коки. Слушай, Светла е разбрала за Магда. Оправяй се. А вие ще се биете ли? Отричай всичко. Отричай. Само за целувките. Така по-ще повярва. Здрасти. Какво правиш? Искам да ти обясня всичко. Какво има за обясняване? Обясняват си хора, които... Обяснявай се на други. На мен всичко ми е ясно. Признавам си, че бяхме на колодрума. Обаче... Слушай, ставаш шампион и се отказва. Твоята е лесна. За къде съм без бокса? Тогава защо? Само в моята категория.
Браво! Ти си била голяма канкьорка. Нещо да кажеш? 3 неща. Първо, трябва да дойдете на контролното при Ананиев. Второ, Коки да си снима преди мача. И трето, да си инструктира мадамите да пазят тайната по-добре. По въпроса за Магда момчето въобще не е виновно. Ясно ли ти е? Пикла с пикла. Една боза. Кола. Светла. При молекулните колоиди дисперсната фаза се състои от отделни молекули с много големи размери. Тоест, те са молекулни разтвори на високомолекулни съединения. Отличават се със значителна хидрофилност. Към тях се отнасят голям брой органични вещества. Мишесте, белтъчни вещества, каучук... Нуклеинови киселини. Точно така. Пак си чел предварително. Ще излезе и ще ускубе, да знаеш. За колоидно-дисперсните системи ще си прочетете сами. За да мога да изпитам... Богдан. Ако ми отговори за 4, ще го пусна. Химията е също важен предмет. Тоя предмет мога да го науча за една вечер. Ако изкарам 6, колко ще ми поставите в дипломата? Ще ти подаря моята диплома. Не ми трябва. Предпочитам да ме заведете на бар. Може. Само, че след матурата. А сега ми кажи, какво значи химическа адсорбция? Химическа адсорбция, наречена още хемисорбция, имаме тогава, когато е на лице електронен обмен между адсорбента и адсорбата.
Добре. А сега ми кажи на какво е пропорционална скоростта на химичните процеси. Скоростта на химичните процеси... Който учи химията скоростно за един ден... Скоростта на химичните процеси е пропорционална на произведението от концентрациите на реагиращите вещества, повдигнати на степени, равни на съответните коефициенти в химичното уравнение на процеса. Скоба. Закон за действие на масите. Като Гулберг или Петър Ваге, 1867 година, скоба. Не като Гулберг, а като Гулберг. Това е име. Да. Хайде сега да ми получиш глицерин. Глицерин. Това е. Глицеринът се получава от пропана на крекинг газовете. Добре. След матурата каня целия клас на бар. Благодаря. Моля, тишина! Финалът на комедията. Ицо! Барабани! Любовта като импулс за обществено полезна дейност. Аз ако може само щеш да стане ония брат. Чувствам, че... Ама аз заради... Тебе. Заради твоята... Светле! Светле! Истина ли е?
Кажи, Ангеле. Аз да ви помогна нещо. Дайте. Тебе май те влече химията. Хубава си е химията. Ами хубава. Противна е. Мръсотия. Не те съветвам да следваш химия. А вие как? Аз полагах се по вестниците. Голямата вълшебница химията. Пълна с отровни изпарения и формули. Но минало свършено. Айде, отвори си всичките. Я, дръж го. Айде, отваря. Няма да звуни, няма да не звуни. Айде. Според мен ти си виновна. Много му бягаш. На коя страница е уравнението? 103-та! Хикс минус дробна черта, хикс върху хикс минус y равно на дробна черта 3 хикс плюс 2 върху хикс плюс 2 плюс 1. А на мъжете ангелът им е слаб. Винаги се намира някоя... Аз не съм Магда. Трябва да станеш. Краен случай. Ако ангел поиска от теб да станеш като Магда. А какво? Да го пусна на химичката ли? Абе ти в кой век живееш? Какво пак, бе? Ама той е с функции. Не може да го решиме. Абе, какво ги пита? Кокоши мозъци. Диди е богиня на тия задачи, обаче... Обаче някои се престараха. Дай.
Така те иска, момчето ми. Шампион. Днеска, приятел, утре фит. А титлата за цял живот. За сега печелим отборното. Всичко ще се реши на финала. Една дисквалификация за пасивна игра ще се окаже фатална. Ще гледаме да не ни дисквалифицират пък. Трябва да гледате и да се представите добре. Ще гледаме да гледаме. Във ваши интереси. Много интереси вече станаха. Да си вземем багажа и да си чупим. Ще се кача на ринга и ще извикам като професионалист, че съм по-добър от него. Само цирк за публиката. Взимаш третия рунд и край. Така или иначе след първенството се отказвам от бокса. Мрази го. Биеха ме всички момчета за това. Искам да стана писател, а не маришчие. И да правя това, което искам. Отсъства Светла. Болна е. А взели си билет или гратис ще влиза? Къде? Там. За където се е разболяла. И аз съм болен. Контролното следващия път. Тихо да не ви усетят. Категорията 71 кг ще играят Константин Георгиев и Ангел Димитров. Слушай, Бъмбар, това ти е шанса. Не бъди глупак. Ангел няма да ти се сърди. Ринг свободен. Първи. Бокс!
Бокс! Предупреждение на двамата състезатели за неактивна игра. И отбора отива на Кими. Стигаме. Бокс! Второ предупреждение за неактивна игра. Какво правите, бе, момченца? Провалите целият отбор. Егоисти. Бъмба е изкапан. Целият отбор ще ви фърлим колективен бой. Мамицата ще ви разплача. Ринг свободен. Втори рунд.
Аут! Ангел Димитров победи с нокаут във втория рунд Константин Георгиев. Защо чрез симулация на нокаут? Можеха да изиграят номера с победа по точки. Защото Коки е 10 пъти по-добър техник за това. Един по-силен удар, Коки пада и ето ти нокаут. Я обяснете на тия шахматисти, че нокаутът не беше истински. Че това беше приятелска уговорка. Ние сме гроб. Така ли? Така е. Защо ги излъга? А ти защо не им каза, че съм ги излъгал?